Здравейте, зрители, аз съм Криско БГ и без да искам изпусна такова хлония клип с котките. Чакай. Доро, остави ги, бе! Остави ги! Остави ги! Да го слагя от гази. Абе, Виж как го би. Чакай ти, Доро, остави ги. почват. Да. Сега е така, да не ги останете. Добре. Оня клип качи ли го? Не, аз го стрих. Хайде вече да ги пускам. Що му делай? Чакай, бе! Много стопей. Абе, ги хора, това беше много брутално. Гонат котка. Благодаря ви, че гледахте клипа. Абонирайте се в моя канал. Харесвайте клиповете, ако ви харесват, и това ще е за сега. Ще хващаме котката. Чао!